През последните няколко години привържениците на Манчестър Юнайтед трябваше да изтърпят немалко разочарования и срамни моменти, предизвикали техния гняв. И макар назначението на мениджър с модерни виждания за футбола несъмнено да изглежда като глътка свеж въздух, то убеден съм все още има много фенове на червените дяволи, чието настроение хич не е оптимистично преди новия сезон. И разбира се, основната причина за песимизма се крие в изключително бавната селекция, докато големите съперници само подсилват съставите си. От друга гледна точка обаче, липсата на желаните трансфери може да насочи отбора в по-различна и то не грешна посока, а именно към развитие на наличния състав с напълно нови идеи и изисквания за игровия стил. В следващите минути ще ви покажа защо заставам за твърдението, че това е истинското ново начало за Манчестър Юнайтед 9 години след края на ерата Сър Алекс. Ще направим детайлен преглед на играчите в настоящия състав и на това кои младоци може да получат неочакван шанс за изява през новия сезон. А накрая набързо ще очертаем позициите, на които все пак изглежда наложително да бъдат привлечени нови футболисти. Започваме на Board the Game, останете с нас! Здравейте, аз съм Ники, а вие сте с Board the Game. Ако за първи път имате досег с нашия канал, ще сме много радостни, ако изгледате този епизод до край, ако той ви допада, да ударите едно харесване, така ще ни помогнете много. След това може да прегледате и останалата ни продукция, която се стараем да не бъде увързана основно с футбола, стараем се да качваме видеа и за други спортове. И ако видите, че производството е по ваш стил и ви допада, то тогава може да станете и наши абонати и да ни помогнете в заключителния натиск, който оказваме на цифрата от 2500 абонати. Това е настоящата ни цел и сме супер благодарни на всички, които ни подкрепят, особено и на вас, които ще го сторят, докато гледат това видео, цъкайки бутона Subscribe. Започваме по същество в това видео. След като направихме видеа за Манчестър Сити, за Арсенал, за Челси, за Ливърпул, за основни теми около тези клубове през настоящото лято, като трансфери и така нататък, всички тези видеа може да откриете на страницата на канала ни. Сега е редно да обърнем внимание и на 20-кратния шампион на Англия, Манчестър Юнайтед. Всеки път съм откровен с вас, затова и сега ще ви кажа, че преди около 2 седмици идеята ми за това видео, свързано с червените дяволи, беше коренно различна. Мислех да бъде по-критично, да ви обясня как селекцията е супер тромова, как нищо не се получава. Другите големи съперници Юнайтед купуват футболисти, Холанд, Нуниес, Тотнъм се подсили с страхотни играчи. Челси към момента го прави и тепърва явно ще осъществи доста сделки. И мислех да ви кажа, че Манчестър Юнайтед отново изостава страшно много от големите си конкуренти. Но, премислейки няколко дни след това, реших, че все пак целта на Board the Game е да представя различна гледна точка. Тази забавната селекция за това, че нещата не се случват в Манчестър Юнайтед, може да откриете на много места, в много медии, много анализи, дори у нас пък и в чужбина. Затова реших да пробвам една различна гледна точка, да ви разкажа какви са опциите сега за Ерик Тен Хаг, предвид, че селекцията се бави. Затова ще стане дума в, така да кажем, втората половина на видеото, а в първата наистина искам да ви обърна внимание на това, защо според мен това е истинското ново начало за Манчестър Юнайтед. Знаете колко често това е заглавието, ново начало. Такова имаше и с Дейвид Мойс, след като Сър Алекс напусна през 2013 година. Но новото начало какво донесе? Прословутите атаки по крилата, прословутите центрирания. Да, динамичен футбол, но в крайна сметка той не беше особено успешен за Манчестър Юнайтед и все пак, както добре знаем, то може да правиш много центрирания. Въпрос е колко си ефективен, дали ги използваш, когато топката влезе в наказателното поле. Оттам насетне, когато Мойс напусна, дойде Луис Ван Гаал. Продължавам да твърда, че спрямо Мойс, Ван Гаал, Мауриньо, Оле Гунар Солскияр, ако прибавим и Рангник, да кажем, или Кари, който временно беше наставник, то при Ван Гаал имаше най-добра основа за прогрес, защото той внесе в отбора стандартните за себе си, за своята футболна философия, дисциплина, тактика, внимателно позициониране, задружно придвижване на целия отбор като едно цяло, но пък ограничи драстично креативността на техничните, на изобретателните играчи и това не се хареса на феновете най-вече, защото да, беше спечелена Купата Англия през 2016, но не с особено зрелищен футбол, а феновете харесват успехите, но само ако са придружени с зрелищен футбол, иначе винаги го имам мрънкането, че футбол е скучен и тези купи, да, много са хубави, обаче мачовете ни са скучни и не ни кефят. Така че затова Иван Гаал в крайна сметка си тръгна, защото и ръководството реши, че трябва да търси нещо по-гръмко. Е, намери го в лицето на Жозе Мауриньо. Но от него няма как да бъдем изненадани. Да, например, сега в Рома опита през миналия сезон по-атакуващ футбол, когато дойде най-важния матч за сезона. Да кажем по-атакуващ стил, когато дойде най-възловия матч, именно финала в Лига на конференциите, знаем Рома как играе 1-0 и след това предимно в защита. Така че Мауриньо внесе същото в играта на Манчестър Юнайтед. Предимно защита и да, зрелищна контратака. Отбора бележеше доста голове по този
този начин, но още при него Манчестър Юнайтед имаше проблеми с разбиването на добре организирани защити. А и както самия аз казвам и то го твърдя доста отдавно, да, преди 10 или 15 години, когато Мауриньо имаше успех и с Порто, след това с Челси, с Реал Мадрид, с Интер, да, неговият метод, неговата философия, играта на неговите отбори беше успешна, носеше успехи, но футбол постоянно еволюира, развива се с взаимства някои идеи от миналото и то много такива, въртят се постоянно нещата, изоставя пък някои, които допреди 10 години сме наричали модерни, докато Мауриньо продължи да бъде общо взето един и същ, поне това е моето впечатление, без изобщо да казвам, че съм някакъв супер футболен специалист, така че от него няма какво да изненада. И в крайна сметка, в даден момент, когато вече имаше и пререкания с някои играчи в съблекалнята, Мауриньо също трябваше да си тръгне, но той със сигурност не носи със себе си модерното в футбола. И накрая Оле Гунар Солскер. Ясно е, да, той имаше добри моменти, но все пак беше назначен на пожар, без да е доказан общо, и тогава имах тезата и продължавам да подкрепям, че такива му бяха резултатите като временен менеджер, че накрая ръководство просто беше длъжно да го назначи като постоянен, въпреки че това беше огромен риск, и факт е, че с времето той не се оправда чак толкова. Не беше доказан, беше назначен и след това, както и Мауриньо няколко пъти каза, какво гледахме, контратаки и пак неумение да се гради играта и да се доминира срещу отбори, които предимно се защитават. Тоест, идеята ми е, мисля сте разбрали, при всеки от тези менеджери, Моис ван Гаал, Мауриньо, Оле Гунар Солскер, Манчестър Юнайтед така и нямаше своето гръмко ново начало. С модерен игрови стил, с преса, динамика, темпо, бързи подавания и така нататък. Дори при Сър Алекс всички знаят, че Манчестър Юнайтед не е играл най-фамозния футбол като техника, като тактика, като придвижване, триъгълници, например, спрямо ерата Венгер в Арсенал, но темпото на Манчестър Юнайтед, увереността, самочувствието, арогантността, напереността, всичко това печелеше тези трофеи, разбира се, начело с харизматичния и на моменти много лошо гледащ шотландец Сър Алекс Фъргюсън. И затова за мен едва сега Юнайтед има модерна, напълно различна концепция за игровия стил 9 години по-късно, след като Сър Алекс се оттегли под ръководство на Ерик Тен Хаг. И това сякаш ще си проличи още в първите контроли и е редно да обърне внимание на основните неща, които Тен Хаг иска да види и основните неща, които той иска да революционизира, за да може и аз да подкрепя по някакъв начин твърдението си, че това е истинското ново начало. За да направя плавния преход от предишната част, се замислих колко задачен бях, когато Антонио Конте пое Тотнам. И тогава се замислих. Тотнам с Конте, Сити с Гвардиола, Ливърпул с Клоп, Челси с Томас Тухел и накрая Манчестър Юнайтед е с Оле Гунар Солскер. Колкото и симпатичен, колкото и легендарен да е в историята на червените дяволи, някак това не изглеждаше сериозно и още тогава беше показател, че Юнайтед не върви в правилната посока, защото Оле Гунар Солскер нямаше в никакъв случай идеите и изискванията, на които основно разчита Тен Хаг. Сега за футболните специалисти, за хората, които разбират от тактика, за хората, които са част от футболната игра, да кажем, през целия си живот, например, тренират или са треньори или нещо подобно, за тях със сигурност идеите на Тен Хаг не са някаква новост, те са ги разгадали още в Аякс и знаят точно какво ще изисква той от Манчестър Юнайтед. Но за лъй като мен, аз трябваше да изчакам първата контрола с Ливърпул, от която между другото впечатление ми прави само резултата, за това обаче след малко. Трябваше да изчакам този матч, за да се убедя все пак в някои от нещата, които съм чел като анализи, да ги видя и след това да ги предам на вас. Така че съм много благодарен от такава гледна точка на Рафаел Варан, който пък с охота след матча говори именно за нещата, които иска да види от своите футболисти Ерик Тен Хаг. И ви казвам, че обръщам внимание само на резултата, защото според мен само наивен човек може да съди по това 4 на 0, за това какво ще бъде бъдещето. Да, това е един резултат за самочувствие. Някои неща бяха видяни в тази среща, но за тях буквално след 2-3 минути. Преди това обаче ви казвам, че Ерик Тен Хаг иска от Манчестър Юнайтед владение на топката, но не безцелно. Той е от менеджерите, от модерните менеджери, аз така твърдя, които комбинират както владение на топката, т.е. отбора да знае какво прави с нея, когато натиска в половината на съперника, заедно с пресата и контрапресата, защото Тен Хаг не иска неговия отбор само да осъществява преса, контрапреса, да печели топката високо по игрището и след това с директен стил да създава положение да бележи голова. Напротив, той иска неговия тим да знае и когато има по-трайно притежание, отново как да разтваря отбраната. Как е най-лесно това да се случва? Разбира се, чрез бързи подавания в половината на съперника, затова е на тренировки, набляга на тези упражнения за бързите пасове, за бързите комбинации, така че отбраните да бъдат разтворени за играчите на червените дяволи. Игра по вертикала при всяка възможност, когато се види шанс,
за атака на вратата, да си го кажем на български, да се играе напред. Когато види шанс за подаване напред, той да бъде използван дори с малко повече риск, но с повече изобретателност и креативност, нещо, което, например, супер много харесва на Бруно Фернандеш, Юнайтед трябва да използва тези моменти и така постоянно наистина ще създава напрежение за своите съперници. Ясно е, че всичко това, този стил обвързан с скорост, с движение, с темпо, с смяна на позициите, в нападение, с въвличане в, в атаките на всички играчи, а съответно и в защита. Все пак идва от Нидерландия Ерик Тен Хаг, колкото и банално да звучи, но все едно нещо от тоталния футбол трябва да му е в философията. За преса и контрапреса да стана дума как е обвързана, но това се виждаше в Аякс и точно за това казвам, че той има модерни виждания спрямо това, което сме гледали при предишните наставници на Манчестър Юнайтед. Високо изнесения блок, със сигурност за това говори Рафаел Варан, той ще иска и защитата да играе на централната линия, да притиска дори в половината на съперника, за да може целият им да бъде събран добре заедно и като едно цяло да осъществява това напрежение, да поставя съперниците в сложни ситуации, да нямат време да разиграят топката, да обмислят на къде да насочат, дори да нямат време, както и в такива ситуации много важно да се знае, че когато отбор е толкова високо изнесен напред, то, разбира се, зад гърба му става голямо пространство, но ако пресата е добре изпипана, ако е тотална, т.е. всички футболисти пресират в един същи момент, то не би трябвало съперници да имат време изобщо да помислят и да видят къде е паса зад отбраната. И финално физическата подготовка. Всичко това е вързано с изключително яка физическа подготовка, за да може през целия сезон, в който ще има страшно много мачове, неговите футболисти да са достатъчно добре подготвени, за да могат да издържат на това темпо, което в крайна сметка те ще налагат. И сега да видим какво направи впечатление, макар и в не чак толкова значима контрола с Ливърпул, има някои неща, които могат да бъдат описани, на които може да се обърне внимание по-специално. Пропуснах да ви кажа, че макар видеото да се появява на бял свят реално след втората контрола на Юнайтед, аз го записвам преди нея, т.е. след 4-0 срещу Ливърпул. Има няколко неща, на които трябва да се обърне внимание, като например това, че Давид Дехея явно ще бъде с нова роля. Именно правейки преход от предишната част, заради високо изнесената защитна линия, знаем колко често в последните сезони Хари Магуайер страдаше много заради позиционирането си, но много често имаше извеждащи пасове точно зад гърба на високо изнесената защита и Рангник наложи нещо подобно в рамките на общо взето. Там 4-5 месеца, в които работи и след това си тръгна, като видях какъв кошмар в момента е положението в Юнайтед. Това колкото е шеговито, толкова и не. Така че Дехея би трябвало да се каже, че ще играе като либеро, но всъщност знае, че последните 10 години и повече тази позиция се определя като позицията на Мануел Нойер. Явно, че Дехея ще има тази отговорност допълнителна дадена му от Ерик Тен Хаг по този начин да съкращава разстоянието с бранителите и съответно да предотвратява такива дълги пасове в перспектива от страна на съперниците. Според мен той има нужда от подобна промяна, именно заради допълнителната отговорност, още повече, че като испанец, като типично той има една доста добра игра с крака и това би трябвало да му бъде от полза за подобна функция. Разбира се, остава въпросът как това ще се отрази на спасяванията му, дали няма да се разконцентрира, дали ще може достатъчно бързо да се връща на вратата и да взема правилната позиция, защото това е една от най-силните страни на Дехея, точното заставане, за да може след това да прави тези фамозни спасявания. Но пък от там насетне трябва да зададем въпроса и дали пък с това излизане по-напред и предотвратявайки на голови положения, реално спасяванията му и нуждата от такива няма да стане по-малка за Давид Дехея. Ще гледаме, ще бъде интересно. Забеляза се срещу Ливърпул, че Джейдън Санчо беше пуснат от дясно, а Маркъс Рашфорд от ляво, след като Оле Гунар Солскияр така не използва Джейдън Санчо на дясното криво. Там Юнайтед в последните години, между другото, си има някои сериозни проблеми. Да, Гринвуд там на моменти се подвизаваше, той обаче към момента е аут от състава по обясними причини. Но в крайна сметка Маркъс Рашфорд трябва всички да знаем, че предпочита позицията на лявото крило, дори не предпочита да бъде централен нападател, но може да му се наложи за това след малко в една от следващите части. Така че той започна от ляво, Санчо беше в дясно и двамата направи впечатление, че играха с настроение и сякаш им допадаше много да бъдат точно на тези позиции с ясни изисквания от Ерик Тен Хаг. Да видим обаче дали в развитие на сезона, дали в развитие на контролите Тен Хаг се придържа към тази идея Санчо да бъде основното дясно криво и така Рашфорд да се кефи на позицията си на левия фланг. За Антони Марсиал ясно ви е на всички, може би ще получи 10-ти шанс в Манчестър Юнайтед предвид как се развива ситуацията с Кристиано Роналдо. Въпрос е да остане здрав, но може би Тен Хаг ще се превърне в човека, който най-сетне ще отключи истинския му потенциал при червените дяволи. И още няколко неща. Забавлението на Бруно Фернандеш направи впечатление, затова ви загаднах и преди малко, че в
този игрови стил, в тази атакуваща постройка, атакуваща философия, Бруно Фернандеш би трябвало да играе наистина със супер настроение, да прави своите маркови изведещи подавания, дори да пресира, да се влага, и друг път го е правил. Изобщо на него би трябвало концепцията на Ерик Тен Хаг да му пасне перфектно. И пресата на Фред. Написал съм където е силен, защото наистина това е силата на Фред. Фред не е дефанзивен халф от тези, които застават по-назад по игрището и със своето позициониране, с интелигентния поглед на играта, успява да предотвратяват атаките. Може да намерите всякакви компилации именно в YouTube на клипове, където Фред има сигурно 20-30 минути компилации, където само с заставане нищо не прави, топката минава покрай него, той не знае какво се случва, така че това е неговата сила да играе по-изнесен напред, макар и в ролята на дефанзивен халф, да пресира и да се включва в нападенията. Знаем, да кажем, Френки де Йонг или Ван де Бек в Аякс при Тен Хаг играха именно по този начин, макар и дефанзивни халфове, с преса, колко се може по-високо изнесени, и оттам съответно се озовават и на добри голови позиции, че Фред вкара един страхотен гол, как мнозина се пошегуваха, може това да е гола на сезона за Манчестър Юнайтед. И това, което съм написал и с отличителния черен свят, което правеше впечатление, са усмивките, настроението, забавлението в състава на Манчестър Юнайтед. Далеч съм от мисълта, че това е показател, че всичко вече е супер и този сезон ще бъде невероятен за червените дяволи, но това е нещо, което липсваше в последните години. Винаги играчите на Ман Юнайтед бяха припряни, намусени, стреснати, плахи и така нататък. Нещо, което не отива на футболисти, носещи екипа на червените дяволи. А сега да видим към момента, кои са настоящите играчи в отбора и как може да се завъртят нещата около момчетата, които сега са част от състава на Тен Хаг, тези, които могат да дойдат изобщо заедно с селекцията, да направим един микс и да видим какво може да се получи. Тази част вече трябва да отговорим на втория поставен въпрос в епизода. Защо забавената селекция на Манчестър Юнайтед може да се окаже ползотворна? И отговорът е много прост. Защо червените дяволи и към момента разполагат с страхотни, млади, талантливи футболисти, защото клуба има традицията в развитието на такива момчета и защото сега, когато все още има само едно ново попълнение в отбора, това е Тайрел Маласия, има много младоци, които Тен Хаг взе в състава за турнето с няколко приятелски мача. Сега момента, в който, да кажем, поне двама от трима от тях така могат да блеснат, такова впечатление да направят с възможностите си, макар и все още под 20 години, с възможности да играят мъжки футбол на най-високо равнище, така да впечатлят Тен Хаг, че той да реши да ги остави в първия състав, и предвид, че селекцията така или иначе се бави, вероятно селекционните планове няма да бъдат изпълнени максимално, то тогава тези момчета изведнъж могат да се окажат открити на Ерик Тен Хаг още през новия сезон. Защото вижте какво се случва в халфовата линия. Не обръщате внимание на постройката. Да, за момента съм поставил футболистите в 4-2-3-1, но като изключим позицията на централния нападател, където кой знае, Кристиано Роналдо може в някакъв момент да се върне, ако му харесат някои трансфери, ако все пак Френки де Йонг и Ериксен се присъединят към отбора и още някое име, ако се спомене и бъде привлечено Роналдо след седмица-две, може и да пристигне, но това е съвсем друга тема, която мисля да засегна в друго видео в идните седмици. Така че Марсиал за момент е единствената опция като централен нападател, но там може да бъде и Маркъс Рашфорд. Рашфорд обаче все пак Тен Хаг предполагам ще опита да използва по-често наистина отляво. Антони Еланга през миналия сезон доказа, че може да бъде ключова фигура, макар и той все още да се води млад играч без много опит. Отляво може да се подвизава и 18-годишния великолепен Алехандро Гарначо, но предвид, че той е само на 18, по-скоро вероятно ще му се търси опцията да бъде отдаден под наем. Но той е на 18. На позицията на централния атакуващ полузащитник, ако искате, плеймейкър, трекуартиста и още какво ли не може да се използва като термин. Освен Бруно Фернандеш, от младоците двама 19-годишни могат да се подвизават там, това с Зиданик Бал, който игра срещу Ливърпул и то направи впечатление, тъй като игра в последните 30 минути срещу една вече доста класна халфова линия на червените, водени от Юрген Клоп. Анибал Меджбери още през миналия сезон направи дебюта с Юнайтед, ако не се лъжа, това случи в мач Шампионска лига, също на 19, така че предполагам поне един от двамата, предвид колко са технични, колко напористи, арогантни и показват, че могат да играят на ниво мъжки футбол, предполагам, че поне един от двамата може да остане. Но вече при привличане на Кристиан Ериксен, когато също може да гледаме на тази позиция, да не забравяме, че и Дони Ван де Бек, както самия Тен Хаг каза преди втората контрола, защото имах възможността да прочита неговото изказване, той каза, че Ван де Бек най-обича да играе точно на тази позиция. Така че ще видим точно как ще завърти нещата, но си мисля, че един от тези двамата може да остане. Отдясно там има струпване на повече играчи, след като Джейдън Санчо е преместен там. Има Амад Диало, който беше пратен под наем през миналия сезон, но сега може би ще остане в първи състав. Факундо Пелистри отбеляза гол срещу Ливърпул. Тай Чонг вече е на 22 и най-вероятно също Юнайтед няма да се спре точно на него като човек, който да запълва първия състав, ако се налага. Но поне в предни позиции, по крилата и във вътрешността, Юнайтед има доста опции като млади играчи, а те наистина не бива да бъдат подценявани в даден момент. Ако селекцията не върви, Тен Хаг, мисля, човек, който може да развива млади играчи, го е показал в Аякс. Сега в средата на халфовата линия, в средата на терена, Фред и Дони Ван де Бек, но
да видим дали наистина Ван де Бек точно там ще се подвизава. Фред, разбира се, ще е на подобна позиция до него. Скот Мактоминей, вероятно най-често. Джеймс Гарнър след страхотен сезон с Нотингам помогна за завръщането на отбора, ако не сте гледали видеото ни с топ 10 на завръщащите се клубове от миналия сезон, правейки някакво завръщане, може да го откриете на нашия канал. Убеждавам ви, доста е любопитно и надявам се, ще ви хареса. И Чарли Савич, сина на Роби Савич, който на 19 вече има направен дебют за Юнайтед, също тук може да бъде опция, защото и той срещу Ливърпул показа доста добри неща. Но Джеймс Гарнър мисля, че е време да получи тази възможност и да бъде подкрепа на Скот Мактоминей. Идва въпроса обаче, че Френки Де Йонг може да бъде привлечен и тогава вече някой измежду Гарнър и Савич при всички положения ще се окаже ненужен, дори вероятно и Гарнър може отново да бъде пратен под наем. По крилата в защита, хайде да започнем от ляво, където Люк Шоу и Тайрел Маласи изглежда ще бъдат на ротационен принцип през сезона, в зависимост кой играе по-добре, вероятно в дай момент ще стане основен титуляр. Алекс Телес е на турнето, но на него му е казано, че може да си търси нов клуб, което важи и за ситуацията на десния бек. И всъщност, понеже стигам до защитата, пропусна да ви кажа, че проблемите на Юнайтед продължават да си бъдат в отбраната. Каквото и да си говорим, там сякаш футболистите не са достатъчно убедителни, не са достатъчно перспективни, пък и не са достатъчно много. Вижте само отдясно. След като по последни информации Аарон Уан-Бисака е получил зелена светлина да си търси нов клуб, защото той просто не пасва на игровия стил на Тен Хаг. Някакси човек, като има представа какво иска Тен Хаг и какъв футболист е Уан-Бисака, който е много добър защитник, само че така и не подобри с сезоните играта си в нападения, предвид, че сега ще играе в състав на Тен Хаг, целият тим трябва да атакува. Затова и Диого Дало се явява първи избор за позицията на десен краен бранител. Но тук са само двама човека, така че тук взева една дупка, ако наистина Уан-Бисака се раздели с отбора и не виждам как той често ще играе за Тен Хаг. И в центъра на защитата, аз си мисля, че ако Линделев и Варан са в достатъчно добра форма през целия сезон, нямат проблеми с контузии и така нататък, то те спокойно могат да бъдат основната централна двойка и Хари Магуайер да се окаже, че окей, може да е капитан, но дори да не бъде основен титуляр. Но да не прибързваме, да видим и неговото развитие под ръководство на Тен Хаг и вече други изисквания от нов треньор. Но си мисля, че наистина в даден момент може това да е основната двойка, защото Линделев продължава да е много ценен при изнасяне на топката и при играта с крака. Варан също се справя чудесно от така гледна точка, а в идеите на Тен Хаг със сигурност присъстват двама централни защитници, които са много, се чувстват много комфортно, когато държат топката и я владеят и могат да правят подавания по вертикала. Магуайер май не е точно от този тип, пък когато прави такива подавания, се включва напред, после много закъсва назад, както знаем. Аксел Туанзебе напусна турнето, уж по лични причини, но е твърде вероятно и той да потегли в друга посока и този път вече с окончателен трансфер да не се завръща в Манчестър Юнайтед. Бъй е също част от турнето, но той е в групата от футболисти, на които им е даден шанс да си търсят нов отбор и Юнайтед може да се раздели с тях. А Тидан Менги, който все още е много млад, се очаква да бъде отдаден под найем. Така че и тук изведнъж заева може би една позиция, която е свободна, вероятно тя ще бъде отделена за Лисандро Мартинес. Но пък има много спекулации, че Лисандро Мартинес е искан от Ерик Тен Хаг, за да играе и в халфовата линия, защото той има тази опция да действа и като дефензивен халф, и като централен бранител, но ако Юнайтед остане само с Линделев, Магуайер и Варан, то Лисандро Мартинес ще бъде нужен точно тук. По последни информации към момента, в който снимам видеото, Лисандро Мартинес е да бъде обявен официално от Манчестър Юнайтед, ама все още не се е случил, може би до съботната сутрин, когато излиза видеото, това все пак ще се случи. На вратата Дехия и Том Хийтън, юношата на Манчестър Юнайтед, който вече като ветеран се завърна в клуба, но тук също вероятно ще бъде търсен още един втори вратар, Хийтън да се превърне в трети, по подобие на Ли Грант, както беше през последните сезони, но пък може да бъде използван и някой от академиите. На забравяне на напускащите, че са Бренда Уинъпс, Фил Джонс и Андреас Перейра, поне така се очаква, те при всички положения да напуснат, бяха взети и на турнето. Андреас Перейра, както известен сред феновете на Юнайтед, като Андреа Пирло на контролите за Манчестър Юнайтед, защото в контролите винаги е бок и после през сезона не го търси, така и не се наложи в състава. Това са моите виждания към момента. Доста дълго време въртях, суках, сменя позиции, така наредих към момента състава. За мен продължават наистина дупките да са в отбрана и там трябва основно да се търси подкрепление, но в нападение. Моята теза е, че дори селекцията се провали, дори да го няма Ериксен, дори Де Йонг да не се върне, точно под ръководството на Тен Хаг, аз бих казал, че някои от тези млади момчета могат да се превърнат след една-две години в звезди на мяната и още през този сезон да бъдат полезни и да имат, хайде да не е главна, но доста важна роля, неочаквано за мнозина, да надскочат драстично очакванията, защото това е техният треньор. Нито при Солскияр би го твърдял, нито при Мауриньо, нито при Ван Гал, но точно при Тен Хаг. Аз лично не съм притеснен толкова, че в отбора има толкова много млади играчи. И на финала, като бързо заключение, в подкрепа на моето твърдение, ви казвам, че аз винаги обичам да съм реалист. А реалистично погледнато, всеки фен на Манчестър Юнайтед знаеше още в края на миналия сезон, че за да бъде преобразен състава напълно,
то са нужни поне да кажем 10 нови попълнения, което нека бъдем сериозни. Няма как да стане за едно лято точно в клуб като Манчестър Юнайтед, който няма да играе Шампионска лига, допусна един куп грешки през годините с играчи, които привлече за големи пари, хвърли много пари на вятъра и тези играчи накрая дори се обидиха на клуба, като Ди Мария да кажем, не искат да чуват повече за него. И така нататък. Това е излишно и това няма нужда да се случва, по-добре наистина да се развиват младите. Реалистично погледнато, и то дори това не са всички позиции, на които Юнайтед се нуждае от играчи, но хайде да кажем, че още един вратар, централен защитник, десен бек, централен полузащитник, дори атакуващ полузащитник, но хайде там да кажем, че дори само един Ериксен би свършил работа, да кажем, че или пак само Лисандро Мартинес, един от двамата и да не са и двамата, дясно крило и нападател. И това е минимума, който трябва да се погледне и да се каже, това са позиции, на които Манчестър Юнайтед се нуждае от нови футболисти. Могат да се добавят още. Но предвид, че вече сме в средата на юли месец, остава един месец до началото на новия сезон, трудно можем да си представим такова текучество от играчи, които влизат през вратата на Олд Трафорд. Затова аз и мисля, че точно сега всичко това няма да се случи и по-скоро Манчестър Юнайтед ще изглежда в малко по-експериментален вид през новия сезон. И вече със следващия трансферен период, последващия още да кажем през лято на 2023-та, така постепенно ще се комплектова състава, а не юруш на маслините и да се купуват 10 нови футболисти. Просто на мен не ми изглежда реално, но кой знае, може да се получи напълно обратното. Вие ще ни кажете в коментарите. Очакваме вашето мнение по темата Манчестър Юнайтед в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото, ако ви допада, да го споделите и да станете наши абонати. Чао и до нови срещи на Board the Game.